Pick up the beat. И здравейте всички от Xbox 7, аз съм да ще това новия weekly snapshot, който няма много апдейти, затова ще ви покажа по-бързо. В момента се намерим в Jungle Biome и точно в него са добавили нещо ново, което може да се дженерейтва. Това са кенефи, в които можете да се изсерете. О, да! Шегувам се. Това съм си го построил, разбира се, не се дженерейтва. Новото нещо, което са добавили е левера вече мога да слага на таваните, които може да... Да, може да си слагате лампички, които да светят по този начин много по-яко. Добре, и друго нещо, което са направили. Като щупи тендър честа, бум, а, много съм зле. Game mode 0. Чупиме го и да им какво ще ни даде. 8 obsidian. Но ако имаме силк търч, тогава ще ни даде целият ендър чест, смисъл не 8 obsidian. Демек това Eye of Ender го губиме, какво става прасе. Другите неща са бъг фиксове и така нататък. Също така вече са променили вече, мисля, че всеки играч в Ender Chest-а вижда различни неща, т.е. не може да видите в Ender Chest-а на други, или така ми са... така че на играч, а не на свят са разделени, нещо подобно, не мога да ви го обясня, не съм сигурен. Също така са добавили някаква нова команда. Ето, ей, намерихме NPC Villager и такива. Yes. Окей, значи, Game Mode 1. Намерихме от тия яките NPC Villager-и. В това деца. Ой, те са големички. Екстра. Добре, намери. Ето тези са NPC Villager-ите, дето. До сега не съм ви ги показвал в апдейта. Така изглеждат техните къщички. Вече пишете на конче черта Publish. И ето го. Вече можете да си хоствате игрички. Тоест... One игри може да играте, не съм сигурен как става. Само да видя сега, значи един пише Publish и другия чек сега, значи така, стига ли мишко така, добре добре. Да, аз ще публиш, някакси с публиш, не знам точно как става, но е така се хоства. И щом напиша публиш, някой би трябвало, който е с лан, лан, л, с л. Демек хамачи използвайте за най-добре. С лан връзка може да се свържи с мен и да цъка заедно. Да. И също така има тъпа команда. Така че, който ви влезе в играта, е така се цъкате, нали? В вашия World, нали, не е нужно вече да имате сервер джар или нещо такова, вече теглите си хамачи двамата, единия пише Publish, другия не знам какво пише там за да влезе, нямам си никаква идея, ще пробвам да тествам за да видя как стане лолата къща, как зирите така тъпо. И другия влиза и вече може да се телепортирате и така нататък, така че е много по-лесно, много гъба, what the fuck, тъпи ли сте, бъд. И това е всичко от мен, надявам се да ви хареса това апдейт, няма много неща нови. Така, ще изведнъж светна, окей. Няма много нови апдейти, така като гледам, но повече са бъг фиксове, които не ми считат сега. Или, айде, ще ги прочетем. И здравейте, вие сте с рубликата на ТТВ новините. И днес ще има невероятни новини за бъг фиксове и те са, че като Ендер Дракона го ударите веднъж, той не взима демидж, това вече е... фикснато, дами и господа, и регенерейтването на чънкове вече е фикснато, не знам за какво е толкова интересно това всичко, затова ви бяхте сбичеви новините, а сега идва лета най-забавното нещо. Къде си, бе? Така, сега ще го направим по-много брутален начин това. Само че няма сложиме тука да може да се излиза. Ето така, дами и господа. Ха-ха, нещастник сега не може излезеш, бе. Бе? И благодарение на новият апдейт ще можем да сложим такова на
тавана. Ето така. Уху, беше по-яко. Сега. Спана малко вириджери. Къде са вириджери? Аре, вириджери, вириджери. Но се тъпи, ето ви. Бум. Ще го направим как си трябва, няма се излагаме са. Така. Така. И няколко левър си дам още, че така няма стигнат. Окей. Окей. Слагаме тоя левър ето така. Този ето така. И започваме. Бум. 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 Ще ги спълнем още, че да умрете така с болка. Е така. О. О, о, о. Гей са. О. А, ху-ху. И пишете в коментарите дали искате да правя нещо, което признавам си. Сега ще се признаем, защото не съм някакъв нещастник такъв. Видях една идея, която може да ви хареса. Пишете в коментарите дали ще е яко да правя неща, които... епизоди. Примерно за грифане, т.е. как да грифаш най-яко. Или интересни неща, които да правите в Minecraft и така нататък. Да, като цяло това е. И... напишете в коментарите дали искате. Имам доста идеи, така че сигурно ще ви харесат и да ви кажа, че това съм го видял от Achievement Hunter, а.к.а. Roaster Teeth. Но ще използвам в епизодите мои оригинални идеи, надявам се. И да, това е като цяло исках това да ви кажа. Пишете в коментарите, ако искате да правите такива клипчета, да не кажете, че копирам, нали? Вие си кажете дали искате, ако не искате, няма качвам. Е, това е идеята. Така че това е всичко от мен, дано да ви е харесало и до виждане до следващия път. Уху!